Какво става, хора? Как се днес? Добре дошли отново в моя YouTube канал. Както сте видели от заглавието на днешното видео, днес в Фитнес 1 в град Бургас се проведе Meet and Greet с Денис Заплахата Джеймс. Бодибилдър, който аз за първи път чувам и за първи път се срещам с него, ще снимам, ще му взема автограф, който ще отиде директно в моята колекция от автографи. Има видео специално за тази колекция, ако не сте го гледали, влезте в канала ми и го намерете или цъкнете линка долу в описанието, няма значение. Преди да се запътиме към Фитнес 1, ви моля за няколко неща. Да харесате видеото, да се абонирате за канала с камбанка, да коментирате и да го споделете на приятели и близки. Също така, ето ви малко информация за Денис Джеймс, тези от вас, които не го познават и не знаят кой е той. Денис Тайрон Джеймс е бивш немско-американски професионален бодибилдър, роден на 31 май 1966 г. в провинцията Хайделберг, Германия. Семейството на немец и афроамериканка. Много хора мислят, че Денис има американски произход, но всъщност той първоначално получил само немско гражданство, въпреки фактите за потвърждение на американските му корени. Денис Джеймс се занимавал с спорт още от рана детска възраст, но попаднал в сферата на бодибилдинга на 22 годишна възраст. Кариерата му в културизма започнала през 1988 година, като през този сезон се записал в тренировъчна зала, за да развие сериозно собствената си физика. Притежава отлична генетика, която му помогнала да постигне бързи резултати. След като завършил колежа през 1993 година, Денис започна да участва в най-различни бодибилдинг състезания, като едното от тях било Мистер Олимпия, най-престижното бодибилдинг състезание в света. Там той взел участие 7 пъти, но никога не се класирал в челната тройка. Първата му изява била през 2000 година, когато завършил на 11-то място. След това през 2001 година завършва на 7-то място, 2002 година завършва на 10-то място, 2003 година завършва на 4-то място, което е горе-долу добро постижение, но не толкова задоволяващо за Денис. През 2004 година завършва на 8-то място, 2005 година 6-то място, 2006 година 9-то място и 2010 година 11-то място. Същата година той обявил, че се пенсионира от бодибилдинга, като основната причина за това била неговата възраст. Но нека сега обърнем внимание на неговите златни постижения, а това са 1995 година NABBA Mr. Universe Medium Tall първо място, 2001 година Grand Prix Унгария първо място, 2009 година IFBB Tampa Pro първо място и 2009 година Европа Супер Шоу първо място. В днешно време Денис Джеймс притежава своя собствена марка хранителни добавки, а именно Денис James Signature Series, което може да намерите в магазините на Fitness 1 в цялата страна или онлайн сайта на Fitness 1, линк в описанието. Също така той има и собствен подкаст, а именно The Menace Podcast, където задава най-различни интересни въпроси на своите гости, които са или ветерани, или тъкмо изгряващи звезди в света на бодибилдинга. Има епизоди с участието на Дориан Йейтс, Флекс Уилър, Декстър Джаксън и Крис Бъмстед. Самият подкаст може да го намерите в YouTube канала на Muscle and Fitness. Линк в описанието. И така, приятели, намираме се пред магазина на Fitness 1. Ето го ванът, с който някои от хората на Fitness 1 ще отидат, ще вземат Денис Джеймс. А тогава ще помолим някой вътре в магазина да ни разреши да заснемем малко кадри преди началото на Meet and Greet-а.
Oh, you called it up? No. Welcome. Who's that right И така, скъпи зрители, дами и господа, това беше за днес. Благодаря, че гледахте видеото, дано ви е харесало. Ако е така, знаете какво трябва да направите. Очаквайте този влог много скоро. И това е. Аз бях Илян и ви казвам чао и до нови срещи.